Здравейте хора, аз съм Марти и днес ще играя на Subway Surf. Аз играя с този човек. Така. Аз играя срещу майката на един мой приятел на име Цветан, който е няколко месеца по-голям от мен. Иначе, че намалих. Просто, нали, аз трябва да се чува как говоря и... да, разбрахте ме. Цветан е малко няколко месеца по-голям от мен. Сигурно 4-5 месеца по-голям от мен. Понеже да даде на 9 януари. И да. Така. Понеже има много малко вероятност майка му да играе, сигурно сега се състезавам срещу майка му. Просто в училище, като бяхме, питал го дали играе на тази игра и той каза, че не я харесва много. И затова абсурд е да я играе. Просто аз в училище, като се носи телефона, в училище, като се носи телефона, нали, като се носи в училище телефона, нали му давам там да играе на Subway Surf. И просто една жълтица не може да изкара. А гледайте мен сега. Аз изкарвам по доста. Само да знаете колко пъти повтарях това видео, понеже сега снимам на моя таблет. Защото, както знаете, аз снимам с Mobizen. Клиповете с Mobizen стават много дълги, понеже и аз трябва на таблет, моят телефон не може да приема толкова много, нали, информация, т.е. файлове, и затова толкова дълги файлове и затова ги снимам на таблета ми, изпращам ги и директно ги качвам в YouTube. Затова ми е по-лесно. И така ми е по-лесно просто. Такъв ми е режимът на снимаме. Първо да кажа, че скоро мога да направя, изобщо, дали мога да направя, клип, който е какво имам на моя таблет. Сигурно ще направя нещо подобно, но не бъде чак толкова сигурно. Така, дано клипчето ви харесал и чао!